Jack Refix. Добре, значи. Имало е там, тук. Там да взема да отидам. Аре, виж колко съм близко. Той сега сигурно Африка седи някъде. О, как се издади бедничкия. Ох. Чакай, искам от някоя страна, дет няма го подозира. Той тук си стоял. Я се чуди къде е бил. А така. И аз имам лава, не са безпокой за мене. И аз имам лава, дори повече колко ми трябва. Умри бе! Умри! Умри! Yes! Победих, това чаках аз. Защо се махна? Отивам на... ясно съм. Къде? Survival Games. Там сме. Ако има хора, ще игра. Ако няма, спирам. Пай толкова. Ще го отрежа. И ще има малко част в Counter-Strike, ако няма хора. Ама там явно има. В игра има. Хайде. Чакам да потъсна. Ще отрежа видеото, да знаете. Защото все пак да гледате как чакам, няма да ви е интересно. И сега ще го ще се спре за най. И така вече в Survival Games натрупахме 6 човека, както виждате. Отдолу си го изписал. 7. Ще стане хубава игрица за 7 човека, като сме поне. Ако бяхме само 4, сколько? Не една честина, ще да е хубава играта. 8 даже. Прекрасно. Ама виждате колко гадно е направено. Аз съм препятстван. Няма как да отида. Те ще ограбят всичко. Поне един чест искам. Като за мен. И няма да има. Така че трябва да бягам по-бързо. Този мап играл съм на него, ама въобще не знам къде съм намерил често. Аре бе, мирното време за какво свърши толкова срано бе? Да бе, гати играта де ще се получи. Те са мен ще ма килнат. Зад мен няма никой. Има там. Там да няма последно. О. Ти като училището ми бе. Ти си едно. Шегувам се. Това трябва да стане с училището. Разруха. Абе, тук дали ще му чести бе? Да, прав съм, ти училище. Ето това ще стане с училището. Ето черната дъска, тук чиновете, ама няма столове. Тук играти мъчениците. Прави. Гледай ти, откъде да знам, че аз ти ще било училище. Ето. Един чест няма да намеря. Няма ли поне...
Военен камен. Да се надяваме, че в него ще има нещо. Опа. Айде. Да, тук има и деят матч, който почва след 3 секунди. Аз съм с ръка, няма какво да се направи. Ще умра прав. Тъй ще умра от глад на 100%, 20 секунди. Айде, аз умрях. Умрях. Чест ли видях или ми се е привидял? Привидял ми се. 4, 3, 2, 1. Добре дошла смърт. Айде, де. Баш на мене, баш. Бащичко. Да. Айде бе, какво ми било? Тук май ще има 2 части на този епизод на Minigame Suite. Креатив, акцион, Стизи Skywars, сервер. Добре де. Hunger Games. Skywalk, Hide and Seek. Пресон, още не са го отворили. Hide and Seek на мен не ми се играе въобще. Не ми тъп. Той е мод. Ако е на кънтър на нещо друго добре, ама на Minecraft тия гати скуката. Куда предава забавно? Hunger Games. Много хора ще са нужни. Минимум 8. По-то както гледам, едва 4 са натрупват. Още малко Skywars ще бъде. Още не знам аз. Ах, как ме боли главата. Седем и половина почва моето училище. Т.е. 7 и половина трябва да съм в училището. Почва тогава с часовете. Само при мен. Може би. Няма видно сте таки късметливи, че да не е при вас така. Аз трябва да стана 6 и половина. Трябва да тръгна 7 часа. И за половин час трябва да съм в училището. А пък той е някъде към центъра. Моето училище. Пък аз съм в другия край на града. Прекрасно е. И ви трябва правати. Пък за госпожи въобще да не говорим. Адски строги са. Един днеска на теста беше объркал групата. Беше се попълнил всичко. И като той трябваше да е първа група. Той беше се объркал и беше писал за втора група. И какво да се прави? Госпожата като разбра, го резна. 2. За госпожи въобще не са това. Мислиш, че съм сляп ли? Аз тук разговарям, ехо. Не превързвай. Пребързвай. Не превързвай. И няма нищо да ми стигне. Трябва да щупя чрез шката на турта. Чрез шката на турта. Уип. Юп. Тази торта прилича на лайна. Там долу шоколада. А, не! Защо? Аз съм приятел. Вид! Или не? Трябваше ми по-голяма засилка. То ти беше 4 блока. Май. Или 5. Ако е било 5, е било невъзможно.
Освен ако имах спит или ако беше на лед, щях да успия. Железен меч. Бутушки. Няма ми стиват краката. Да ме брони, супер. Няма да ми стива нищо вече. Да ме каска сина. Аз съм почти дъма, ти с мен ли ще съм или живее? Мериш ли с мен, не бъди тълпо с наивен. И ти мислиш, че съм слаб. Те ли? И ти мислиш така. То не е те, да ме целите, аз ще умра тук. Ама аз имам снежни топки пък. Реш? Аре бе. Скочи ми бе. Ти отдалеч не тъй страх, ама близко като не дойдеш, като гол поток. Стена циганската. Леле, кой има тази торта? Той завършва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 години. Ще помлате. Падни! Няма да падне. Това се казва циганска стена. Не виждам смисъл и аз сам самичък не си виждам смисъл да нося тези брони у мен. Ама ще нося. Замерят. Ела ми, момиченце. Тук има наистина с момичешки скинове. Ай, какво стана бе? Антон, ти момче. Объркал съм се. Yes, победих!